И здравейте, приятели, аз съм Пухчестиви. В момента си лежа в хамака отново, както в почти всички клипчета за сега от тази седмица. И Пухче се появи, естествено. Домъкна се преди мъничко, даже влезе вкъщи. Ще да ми изде пръста, защото е много гладен. Много. И така, понеже не знам абсолютно никаква идея, нямам какво да кача днес. Водисах на децата, обаче сега не ми се ходи по тях. След малко ще отида и ще покажа. И реших малко да попея. Да ви попея, но първо ще отида да видим децата. Да отиваме. Какъв чехотка. Вървим, лета. Здравейте, жимбили, любимите деца. Така, заедваме, сянката не се вижда. Качваме се. Тези, между другото, днес ги оправихме. Не съм ви ги показвала. Има и още такива, обаче те са... Вижте ги. И днес сечихме тези. Това го направих аз, това мама. На мама се получи по-добре. И отиваме да видим яйчицата. Ето ги тях. Много готини станаха. Това много ми харесва как стана. Столям се, че чух някакво покойно яйце. Това стана много готини след тези пеперутка. И това. Супер много ми харесва как се получи. Много обичам този стил. Въобще имаме още яйца. 3. Още излети. Съжалявам, звъняха ми и се върнах на хамака през това време. Вие видяхте всичките яйца, не? Ох, много ми пече, защото съм станала към слънцето, иначе предпочитам да ви виждате лицето добре. Имам чувство, че така не се вижда. Ето така е добре. И реших малко да ви попея, защото много ви хареса как пея в онзи клип, където пях песента Дестина на Соймона. И аз ще ви пея от Соймона сега, де. И първо ще изпея припева на Валенте заради Вяра Киванова, защото тя попита дали може да направя клип на Валенте. И аз ще направя такъв през лятото, когато стане по-топло и имам повече желание да пея, не че сега нямам желание. И затова сега ще я попея припева. Само се сетя как беше... Vas a crecer, vas a despertar, a descubrir para deshogar en buscaré de sueño, que es el valor irás a volar. Vas a crecer, vas a despertar, a descubrir para deshogar en buscaré de sueño, quieres estar valiente y no vas a cansar. Не е точно точния припев, не го изпях правилно. Не знам добре текста. Аз как малко се нахмака и се люля сега. Малко е трудно с телефон в ръка да се люлеш. Вижте как се мърдам. Така, второто, което ще ви изпея е Кемазда, което наскоро... Значи този коса ма дразни вече. Ще я прибера. Което наскоро гледах там по филма. И не я знам и не е много добре край. И нека започвам. Кемазdas. Lo que siento, lo que decimos das, lo que torma, lo que tendes para dar, é do soco que nos dá. Понеже татък и си бъркам, постоянно и бъркам края, с една друга песен тръгна. И сега, Алас. Y si me cuentas, llegares jaro todo, bajo tus pies, tu gravedad solo alas, nunca hay guerra, usato y vivo nada, bajo un sueño, hay solo alas. Така, тук, може би виждате, имам нещо по-червено, то е кръстчето там, цецето. И ако се чудите, защо гледам само там, слънцето, доста си пече, не мога да ви го покажа точно защото. Пече си доста. Днеска, там на покрива онзи, имаше една котка. И да, приятели, това беше от мен. Да видим колко харесване ще се съберем за мен и за Пухчо днес. И това е от мен. В следващото видео. Пухчо се излежава на масата.